или ефтиматия с куриор. На върха на атаката днес стартира национална България Исмил Иса. Куриор е водещата фигура за моряците от началото на сезона. Днес обаче разписва. Една възможност само трябваше на Матиас Куриор, за да успее да преодолее защитата на Локомотив Пловдив. Черно море изравнява резултата на стадион Локомотив. Пет гола в рамките на 4-те кръга от началото на сезона. Combinация с Куриор. Енергия. Maybe